Казвам се Костадин Шанков, председател съм на Български киноложки клуб. Да позволяваш на кучето ти да спи в леглото ти. Защо? Защото животното не винаги се чувства добре в леглото. Освен това, за да бъде психически здраве животното, трябва да се знае мястото. Не забравяйте, че в глутницата има алфа и не всичко бива да позволява. Да даваш на кучето си всеки ден лакомство. Лакомството е вид награда и стимул. Вярвам, че всяко едно животно във всеки един ден прави нещо, което трябва да бъде стимулирано и награждавано. Да храниш кучето си с хубава биохрана, макар че може да е по-скъпа от твоята храна. Вижда, добре. Не трябва да забравяме, че кучето не може само да избира храната си. Ние избираме храната и ако сме отговорни стопани, трябва да избираме най-доброто за него. Кажи ни какво предстои за Българския киноложки съюз. Нещо, което може би хората да очакват, кучкарите да очакват. Български киноложки клуб организира всяка година много различни събития. Следващата година със сигурност ще имаме много такива. Едно от тях е традиционният ни вече за трета година фестивал в Царево, който тази година се прирасна в 10-дневно невероятно изживяване с бич бар за кучета на плажа, с посрещане Джулай Морника, с кучета, хора с кучета, с жива музика и въобще смея да кажа, че се превърна в притегателен център за кучкарите на морето. Планираме следващата година отново да се случи. Основното на подобно събитие не е да се покажат фирми, марки или каквото е да било, а е да се даде киноложка култура на хората за това как да се гледа животното по най-правилният начин. Затова и примерно днес няколко пъти презентирахме различни породи с особеностите, които имат в своето отглеждане. И второто, което е, аз продължавам да апелирам, ако вие не искате определена порода, ако хората не търсят дадена визия или работни качества в кучето, отидете в някой период, установете едно бездомниче и му дайте щастието и любовта, която то може да даде на вас. Основните проблеми между хора и кучета идват от хората, защото хора, които не знаят как да си възпитават животните и как да се отнасят с тях, не знаят как съответно да презентират и да ги възпитат така, че те да не пречат на останалата част от обществото.